Така, зрители, извинете, баба не иска честно. Сега да го залепя. Ето. Така, сега отварям този факт. Много хубава лентичка се направих. Тя е много готина такава. Помага на хората, които си имат такива пакети, да не си ги късат. И сега ще ви прочита за авокадото. Никога не давайте авокадо на птици. Оказва се, че изключително полезният плод за нас е почти толкова отровен за еднаквите ни приятели. Аз това не го знаех, докато не го научих вчера, докато ги писах фактите. Извинете, обаче не мога да намеря мястото за отлепяне. Извинете много. Ето го. Въпреки, че има ногти, не мога да го намеря. Това е за авокадо. Пусти на страна и сега ще отворя ето този кафедия. Да не скъсам сърцето. Следващият факт е за лютата чушка. Не цветът определя колко люта ще е чушката, а нейната размер. Колкото е по-малка, толкова е по-люта. Интересно е. От всеки свят имам по 2 факта. Завърших на страничката. И това дам този пакет с най-тънката лента, която не се работи много добре. И така, сега ги отварям. Опа. Така, сега ще ви прочита за отцветителите в храната. Изследване е установило, че храна отцветена с червени и жълти отцветители прави децата хиперактивни. Честно и аз това не го знаех, но се изумих, като го научих. Опа! Извините, малка неточност. Пакетите, които са с сата и сега останаха само тези трите. Ай, че много бляха ръцете. Да, така, извинете, това е баба и това е ето този кафе. Така. Не знам се пак и да го късам някои тези големите безсърчицата, не ми трябват. Сега ще ви почита за чаят. Не е препоръчително да се пие чай, който не е прясно сварен. Японците имат една поговорка. Вчерашният чай хапе по-зле от змия. Студеният чай, само секундичка, студеният чай е изключително дразнещ за стомашните стени. Китайците смятат, че изтиналият и престоелият чай са също толкова опасни, колкото и змийската отрова. Интересно, някои факти сега ги научавам. И последните 2. Избирам си. Ето този сигнал. Така. Така. О, как се скъса лентата, беше много готино, нали? Този за факта. Ох, извини. Падна ми факта, защото пакетата се скъса. Така. Сега ще ви почита за ябълките. Ябълки съществуват толкова много сортове ябълки, че ако ядете по една на ден, ще са ви нужни повече от 20 години, за да опитате всеки един от тях, т.е. се говори за всеки един от сортовете. Така, веднага само да го отлепя. Така, тези стикери са от хартия за печени. Всъщност, нека да отворим последния факт и тогава ще ги залепя и брата. Така. Дано не се е скъсало нещо, че като го дръпне. Внимателно, де ще го скъсаш, де. Да, вярно си, ама аз какво да правя? Малко се смачкал банани. Може да звучи налудничево, но комарите обожават банани. Изследване показва, че тези насекоми са силно привилечени от хора, които наскоро са консумирали този тропически плод. Но каква е причината за това, можем само да гадаем. Ето тук дори му намерих лентичката.
Само да... ето я. Тук. Така, в следващата... Ето, само да ви покажа набързо какво стана. Така, любопитни факти за полезни храни напитки. Тук нещо не се е залепило. Така. Ето тук са за авокадото, за лютата чушка, за черния шоколад, за отсветителите в храната, за чаят, за бананите и за ябълките. Във втората част по-нататък ще я снимам и там ще отварям още 3 факта. 11-тият пакет ще бъде, ще пише от кой сайт съм взела любопитните факти. Благодаря ви, че ме гледахте, абонирайте се за канала ми и поставете лайк след това видео. Много ви обичам. Чао!